Здравейте! Мисля, че на практика почти всеки е попадал в такава ситуация. Разгорещен спор за нещо, което като че ли изглежда напълно очевидно. Няма значение за какво – политика, нов филм, възпитанието на децата. Вие излагате логични аргументи, факти, а в отговор чувате нещо толкова различно от вашата мисъл, че някак остава усещането, че събеседникът или изобщо не ви слуша, или просто нарочно ви се подиграва. Страстите се нажежават. И така, обикновеният разговор вече се превръща в конфликт. Защо се случва това? Днес ще се опитаме да разберем. Да, и за целта ще се обърнем към един доста необичаен източник. Ще анализираме психологически модели от учението на Виссарион. Искам още в началото да уточня, ние няма да засягаме, така да се каже, неговата религиозна страна. Нашата задача днес е да извлечем оттам идеи за общуването, да ги разгледаме като набор от инструменти и да разберем какви концепции се съдържат в тях и доколко изобщо са приложими на практика. Интересен подход. Тоест, вземаме един неортодоксален текст и търсим в него някакво рационално зърно за всекидневния живот. Добре. Тогава нека започнем с главния въпрос. Защо? Според това учение, хората говорят уж за едно и също, а всъщност за различни неща. Защото точно тук, изглежда, е коренът на проблема. Точно така. Учението въвежда концепцията, че човешката цивилизация е условно разумна. Условно разумна. Това звучи доста силно. Да, но това означава, че за разлика от компютъра, който просто фиксира данните обективно, човекът не може така. Всяка информация, думи, събития, каквото и да е, неизбежно преминава през онова, което там се нарича емоционална и идеологическа призма. Тоест, ние не виждаме света директно, а го виждаме, сякаш през кривото огледало на собственото си възприятие. Чакайте малко, но тази идея всъщност не е нова. В психологията има когнитивно изкривяване, предубеденост, потвърждаващо пристрастие. Това е, когато търсим онова, което потвърждава убежденията ни. Тази емоционална призма е просто друго наименование за същите явления, или тук има нещо по-особено? Отличен въпрос. Прилики, разбира се, има. Но учението разглежда тази призма като съставена от 3 много конкретни компонента, които действат едновременно. Първо, това е уникалният чувствен свят на всеки човек. Т.е. целият му опит, травми, радости, всичко. Второ, нивото на идеологическа зрялост, доколко устойчиво са формирани нашите убеждения. И трето, и това е ключовият момент, моментното емоционално състояние. Тоест, дори ако моят опит и убеждения са стабилни, възприятието ми може коренно да се промени просто защото не съм се наспал или... не знам, някой ме е ядосал по пътя. Опитвам се сега да го приложа към себе си. Да кажем, че колега казва: трябва да преработим този отчет. Когато съм в добро настроение, аз ще чуя: хайде да го направим по-добър. А ако денят ми е бил тежък, мога да чуя нещо от рода на: работата ти е некачествена, ти си некомпетентен, и да реагирам съответно. Точно така. А колегата ще бъде в пълно недоумение от вашата защитна реакция, защото той е говорил от своята реалност, в която това е било просто задача. И именно заради тези изкривявания възниква илюзията, че събеседникът не вижда очевидното, но всъщност той вижда своето очевидно, пречупено през неговата призма, а ние – своето. И всеки е прав в собствената си реалност. Но това звучи някак прекалено всеобхватно. Наистина ли изобщо няма никаква обективна реалност, за която бихме могли да се договорим? Казано иначе, ако и двамата виждаме, че масата е дървена и че навън вали дъжд, това не са ли факти? Къде е границата на тази призма? Границата е там, където свършват самите факти и започва тяхната интерпретация. Да, масата е дървена, но за единия тя е старомодна развалина, а за другия – уютна класика. Аха. Дъждът навън е факт, но за единия това е ужасно време, а за другия – чудесно, може да поостане вкъщи с книга. Призмата се включва в момента, в който започнем да даваме оценка, да влагаме смисъл. И колкото по-сложно е явлението,
толкова по-силно е изкривяването. Добре, това ни води към следващата стъпка. Ние почти винаги смятаме, че нашата картина на света е единствено вярната. И когато се сблъскаме с някой, който вижда всичко по различен начин, първата реакция е шок. Как може това да не се разбира? И започваме да спорим, да се опитваме да набиваме акъл в главата. Какво казва учението за този механизъм? О, ето тук започва най-интересното от практическа гледна точка. Учението твърди, че в момента на спора човек не спори с реалния си опонент. Той спори със своята представа за вас и за вашите ценности. Тоест, той спори с образа, който току-що сам е нарисувал в главата си. Добре, хайде да го разтълкуваме. Излиза, че аз казвам нещо, думите ми преминават през призмата на събеседника, изкривяват се от неговия опит, от настроението му и на базата на това той създава в съзнанието си един такъв мой аватар. Аватар на човек, който говори такива неща. И цялата си ярост той насочва към този аватар, а не към мен. Правилно ли го разбирам? Абсолютно точно. В учението има нагледен пример за това. Когато в разгара на спора някой ви изстреля, ти си просто глупав и ненормален, по същество това не е присъда над вас като личност. Това е оценка на образа, който мигновено се е оформил в съзнанието на събеседника. Вашите думи, пречупени през неговите филтри, са му се сторили толкова чужди, че единственото обяснение, което съзнанието му е успяло да създаде, е: така може да мисли само глупак. И той атакува именно тази своя конструкция. Доста мрачна картина се получава. Всички ние живеем в своите илюзорни светове и спорим с призраци в собствените си глави. Аз имах такъв случай. Спорех с приятел за политика. Аз излагах икономически аргументи, а той ми говореше за предателство на националните интереси. И в един момент осъзнах. Той не спори с мен, а със своята представа за мен, като за либерал, на когото не му пука за страната. И щом го осъзнах, самият спор изгуби всякакъв смисъл. Ние бяхме в различни вселени. Това е идеална илюстрация. Нашето съзнание постоянно създава тези илюзии и ние взаимодействаме на първо място именно с тях. Спорът е просто най-ярката проява. Ние защитаваме своята илюзия и атакуваме илюзията на събеседника. Това е битка на фантоми. Добре, това обяснява много неща. Но тогава възниква най-важният практически въпрос. Ако критиката в спора не е насочена към нас, а към този въображаем образ, тогава какво казва тя за самия критикуващ? И ето тук идва ключовият повратен момент. Всяка негативна оценка отразява преди всичко вътрешното състояние на самия говорещ. Ще цитирам почти дословно. Колкото по-силно вътрешният свят на човека е изпълнен със сложни комплекси и страхове, толкова по-негативен образ може да се формира у него за всичко, което все още му е непознато. Тоест, колкото повече вътрешни проблеми, неувереност и страхове има човек, толкова в по-тъмни краски той е склонен да рисува образите на другите, особено на онези, които не са съгласни с него. Неговата критика по същество е неволен разказ за самия него. Да, това може да се разглежда като проекция. Ако човек постоянно се страхува от измама, той ще търси уловка в думите на другия. Неговата критика е проекция на собствените му болезнени точки. Затова учението призовава: не бързайте да се разстройвате от негативните оценки, защото тези оценки по правило нямат отношение към вас. Почакайте, но тук няма ли риск да се изпадне в другата крайност? Ако започна да възприемам всяка критика просто като проекция на чужди комплекси, няма ли да престана да възприемам реалността адекватно? Ако началникът каже: вие провалихте сроковете по проекта, а аз си помисля: аха, той проектира собствения си страх от провал. Това е вече задънена улица. Къде е границата между проекцията и обективната обратна връзка? Това е изключително важно уточнение. Когато учението говори за това, то има предвид преди всичко емоционално натоварените нападки към личността, от типа: ти винаги всичко проваляш. С теб е невъзможно да се разговаря. Това е идиотска идея. Ето това са проекции, а конкретната, фактическата обратна връзка е: проекта е забавен с 3 дни или в отчета липсват данни. Това е друго.
Това е обращение към същата тази обективна реалност, макар че и тя може да бъде поднесена през призмата на обвинението. Ключовият маркер е преминаването от обсъждане на факти към обсъждане на личността. Ясно. Тоест, това е много мощен инструмент за психологическа защита именно в битовите, мирогледни конфликти, когато върху нас се излива порой от негативизъм. Вместо да го приемаме лично, можем да опитаме да включим режима на изследовател и да си помислим. Интересно, за каква своя болка този човек се опитва да ми разкаже в момента? Това напълно променя динамиката. Обидата отстъпва място на любопитството или дори на съчувствието. Именно. Вие преставате да бъдете жертва на нападение и се превръщате в наблюдател, в анализатор. Това е позиция, при която се пести изключително много ресурс. Добре, диагнозата е ясна. Възприятието е субективно. Спорим с илюзии. Критиката често е вик за помощ. Но трябва да има и изход. Какви практически стъпки можем да предприемем, за да излезем от тази битка на фантоми? Изход има и той се състои от две фундаментални стъпки. Първата е онова, което учението нарича пълно отсъствие на категорични твърдения по отношение на другия човек. В момента, в който мислено залепим етикет «Той е инат», тя винаги говори така. Това е глупост. Край. Диалогът е приключил. Ние преставаме да общуваме с живия човек и започваме да взаимодействаме с статичния етикет, с нашия фантом. Да се откажем от прибързаните изводи. Звучи просто, но на практика това вероятно е най-трудното. Мозъкът ни обожава да класифицира всичко. А каква е втората стъпка? Втората стъпка е изначалният стремеж да разберем какво точно се опитва да каже нашият ближен. Не да доказваме своята правота, не да победим в спора, а искрено да поискаме да разберем какво стои зад думите му, как изглежда светът от неговата гледна точка. И как може да се постигне това? Често ни се струва, че всичко и без това е ясно, а той просто дърдори глупости. Емоциите ни заливат и последното, което ни се иска, е да разбираме. Точно за това се предлага и основният инструмент. Той е обезоръжаващо прост. Трябва да задаваме множество уточняващи въпроси. И специално се подчертава, дори да ни се струва, че всичко ни е ясно, да не предполагаме, а да питаме. Например, нещо от рода на «Правилно ли разбирам, че имате предвид точно това?» Когато говорите за справедливост, какво точно влагате в това понятие? Няма ли това да дразни? Събеседникът може да си помисли, че му се подигравам. Добре, нека да се опитаме да съберем всичко в едно. Анализирахме идеи от един доста специфичен източник и стигнахме до извода, че нашето възприятие винаги е субективно. То е изкривено от нашата лична призма. Заради това често спорим не с реални хора, а с собствените си проекции. А ключът към излизане от този кръг е отказът от категоричност и искреното любопитство към реалността на другия човек. И което е важно, това не е просто набор от техники за ефективна комуникация. Това е преди всичко призив към интелектуално смирение. Призив да признаем ограничеността на собственото си възприятие и с уважение да приемем факта, че реалността на другия човек може да е устроена съвсем различно. И това не е нито лошо, нито добро. Това е просто е така. Това наистина е дълбока мисъл. Тя променя самия подход към общуването, не като към бойно поле, а като към съвместно изследване. И за финал, една мисъл за размисъл. Ако всяка негативна оценка за другия, хвърлена в спор, е разказ за собствените ни страхове и комплекси, тогава за какво говорят нашите собствени, дори мимолетни негативни съждения за другите? Какво разказват те за нашия вътрешен свят?